Днес ще се занимавам с невероятното изкуство на прегъване на хартия, докато не се получи нещо красиво. Или поне ще се опитам. Това изкуство вече си има име и то е оригами, което преведено от японски означава прегъване на хартия. Да, и аз очаквах да е нещо по-интересно. Както и да е, преди близо година планирах да снимам подобно видео, но доста бързо осъзнах, че оригами не е просто сгъване на хартия стъпка по стъпка. Всъщност точно това е, но описанието в Уикипедия не включва един много важен елемент от процеса. Супер издервящия. Поради някаква причина, дори и да следвам стъпките ясно и последователно, винаги има някакво сгъване, което е буквално невъзможно. Може би причината е, че ръцете ми не са от най-сръчните. Да рисуваш е едно нещо, но да сгъваш най-евтината офис хартия, без да я скъсаш, е съвсем друго ниво. Въпреки това, миналата година успях да направя едно, меко казано, сложно изнервящо оригами, което, хипотетично, ми отне почти половин ден, за да го направя. Ето този дракон. Да, да, знам, че не изглежда точно като дракон, по-скоро като мутирал прилеп. Честно казано обаче съм изключително горд с това постижение и винаги стои на бюрото ми, за да ми напомня за този отвратително мъчителен момент, в който го създадох. Днес, скъпи мои хейтери, хейтърки, водопиячи, художници, ще се опитам да създам няколко оригамита. За целта естествено ще трябва да се доверя на професионалистите от YouTube. Открих този индиец... винаги е индиец, маняк, винаги е индиец. Който ми се струва легит. В смисъл, все пак е индиец. Тия маряци са създадени да правят туториали в YouTube. И винаги е най-добрият туториал. Това, което си избрах от всичките негови туториали, е птицата, която може да пърха с криле. Вау! Причината да избера това е очевидна. Той е птица, която може да пърха с криле, бе, маряк. Мега якото. Това, което реших да направя, е внимателно и последователно да изпълня неговия туториал, за да се науча да правя птица и след това да ви я покажа и на вас. Преди да започна с това обаче, трябваше да се изрежа квадратни парчета листи, тъй като повечето оригами, както и това, което ще правя сега, се започват от квадратно парче хартия. Началото на туториала естествено беше сравнително лесно, проблема обаче беше, че маняка е изключително бърз, а аз прекалено нескопосан. Затова намалих скоростта на видеото до 0.75. Вярвах, че това е достатъчно, но малко по-късно отново изостанах зверски. Затова предприех мерки, които не съм очаквал, че ще предприема. Поставих видеото на скорост 0.5. Сега е момента да ви кажа, че се справих на тази скорост, но това не е нещото, което се случи. Маняка бак беше по-бърз от мене и трябваше да сложа видеото на най-бавната скорост в YouTube. 0.25. Не знам колко от вас са пробвали да правят оригами, но винаги идва един момент в повечето ситуации към средата на туториала, в който пича просто прави някакво забранено движение, което само той знае как се прави и вие не може да продължите. Е, ами това се случи и при мен. Маняка призова Екзодия. Вижте го какво прави, как изобщо се очаква да го сгъна така това нещо. Както и да е, с 300 зора и 100 загубени нервни клетки, успях да го направя. Докато не се случи това. Маняка го обърна на другата страна, от която трябваше да се направи абсолютно същата гънка. Лицето ми говори достатъчно за това, което почувствах. Въпреки меко казания горчив привкус, продължих, като аз също го обърнах и повторих същата гадна и мизерна гънка. Маняк, тук стана един голям проблем. Той е проблем, общо взето се случва всеки път, в който правя оригами. Вижте как е и нещо. Вижте го колко е различно. Той нещо ще прецака всичко, убеден съм. Винаги ставате. Една сгънка да не направиш като хората и филма приключва и не мога да го оправя просто. Все едно самия лист е по-голям отколкото майната му. Въпреки тази кофти грешка, някак си успях да довърша туториала почти перфектно и птицата ми се получи. Не само, че изглеждаше по същия начин, ами можеше да пърха с криле. Мамка му, да! Честно ви казвам, въобще не знам как го направихте ви. Ама работи! Ще стане оригамист от мене, а? Да, знам, че ви казах, че ще ви покажа как да го направите и вие, но истината е, че изобщо не знам как да ви го покажа, маняк. Аз това нещо го направих без да искам, разбирате ли? Просто не знам как го направих дори.
Така че долу в описанието на видеото ще ви сложа линкове с професионалистите, за да пробвате и вие. На другата сутрин, вече отпочинал от изнервящата ситуация с първата птица, реших да направя второ оригами. Това, което избрах, е отново птица, но по-лесна такава. Или така ми се струваше, защото самата птица е 2D. Няма как 2D оригами да е по-трудно от 3D. Точно по средата на туториала обаче, както винаги, маняка пак използва забраненото движение на Джингис Хан. Как да го сгъна това така е, мой? Честно казано, изобщо не сванах от видеото как го направи, но някак си от нищото ми дойде на акъла как да го сгъна. От тук нататък, честно казано, беше сравнително лесно, като накрая сложих и очи на птицата и се получи ето това. Сигурно се чуете. Сенсей направи две птици вече. Какво друго може да направиш? Може би някое друго животно, примерно куче, динозавър, котка. Не, няма да направя нито едно от тези неща. Това, което ще направя, е купа. На пръв поглед да направиш купа от хартия звучи сравнително лесно. Просто го сгъваш като купа, да знам. Точно заради това избрах този туториал. Яворе, не си ли знаеш късмета? Тази купа просто ми разказа играта. Още в началото прецаках всичко. Искам да видите как изглежда неговия лист и как изглежда моя. Мисля, че не е нужно да ви обяснявам какво следваше. Някъде по средата на видеото, естествено, че ще е по средата къде другаде, маняка направи ето тази сгънка на сгънката, с която си играх поне 10 минути. Но по един или друг начин, волята ми наделя и успях да го направя. След като научих гънката за единия гол на купата, не беше доста трудно да го повторя и за останалите ягли, и накрая успях да си направя купа, в която да си сипвам макароните преди да се сготвя. Не, всъщност не го правите. Това вероятно на второто сипване ще се скъса. И бум! Готови сме с всичките оригамита за днес. Имаме птицата, която лети. Оп, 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 оп. Имаме птицата, която не лети, просто седи. И имам купа, брат. Между другото, измислих какво може да правите с нея. Може да сипвате вътре някакви пуканки, примерно ако сте изпукали на микроволната. Оп, оп, и да си ги хапвате и после просто фърлят тая хартия. И няма да трябва мити нищо, брат. Пръска! Абонирайте се за канала. Използвайте ме кора за отстъпка в Слънчоглед. И ме купете богати. Не, наистина. Някой да ме купи богати. Сега. Here comes the money. Money, money, money.